Глава 14. Господ каза на Мойсей: нареди на израелтяните да завият и да установят лагера си пред Пи-хахирот между Мигдол и морето, пред Ваал-Цефон. Срещу него установете лагера си при морето. Тогава фараонът ще помисли: израелтяните са се заблудили в тези местности, пустинята ги е затворила. Аз ще направя упорито сърцето на фараона и той ще започне да ги преследва. Ето, ще се прославя над фараона и над всичките му войски, и египтяните ще разберат, че аз съм Господ. Така и постъпиха израелтяните. Съобщено беше на египетския цар, че народът избягал. Промени се решението на фараона и на служителите му спрямо този народ, и те казаха: какво направихме? Ние пуснахме израелтяните и те не работят вече за нас. Фараонът впрегна бойната си колесница и поведе войската си. Той подбра 600 бойни колесници, както и всички египетски колесници, с началници над всички тях. Господ направи упорито сърцето на фараона, царя на Египет, и той се втурна след израелтяните, а израелтяните се движеха смело. След тях се впуснаха египтяните, всички коне с колесниците на фараона, конниците и войската му. Настигнаха ги установени на лагер край морето, при Пи-хахирот пред Ваал-Цефон. Когато фараонът наближи, израелтяните видяха, че египтяните идват след тях. Израелтяните много се уплашиха и завикаха високо към Господа. Те казаха на Мойсей: в Египет нямаше ли гробове? Та ни доведе да умрем в пустинята. Какво направи с нас? Защо ни изведе от Египет? Нали бяхме ти казали същото в Египет? Остави ни, нека работим за египтяните. Защото по-добре е да работим за египтяните, отколкото да умрем в пустинята. Но Мойсей отговори на народа: не се бойте, почакайте и ще видите как Господ днес ще ви спаси. Египтяните, които сега виждате, вече няма да ги видите навеки. Господ ще воюва за вас, а вие бъдете спокойни. Господ каза на Мойсей: какъв е този вик към мене? Кажи на израелтяните да продължават да вървят. А ти вдигни тоягата си и простри ръката си над морето. Раздели го, за да могат израелтяните да минат по суха земя посред морето. Аз пък ще направя упорито сърцето на египтяните и те ще тръгнат след тях. И ще се прославя над фараона и над цялата му войска, над колесниците му и над конниците му. Тогава египтяните ще разберат, че аз съм Господ, когато се прославя над фараона, над колесниците му и над конниците му. Божият ангел, който предвождаше похода на израелтяните, се придвижи и застана след тях. Придвижи се и облачният стълб, който беше пред тях, и застана след тях. Така той дойде между египетската войска и лагера на израелтяните. Облакът остана тъмен и нощта премина, без да се доближат двете страни. Тогава Мойсей простря ръката си над морето. През цялата нощ Господ тласкаше морето с силен източен вятър. Той пресуши морето и водите се разцепиха. Израелтяните потеглиха по сухата земя посред морето, докато водите стояха отдясно и отляво като стена. А египтяните ги подгониха и тръгнаха след тях сред морето всички коне, колесници и конници на фараона. По време на утринната стража Господ погледна от огнения и облачния стълб към египетската войска и я приведе в смут. Той направи да изкочат колелата от колесниците им, поради което те трудно се придвижваха. Тогава египтяните завикаха да бягаме от израелтяните, защото Господ воюва на тяхна страна против египтяните. Сега Господ нареди на Мойсей: простри ръката си над морето, за да залеят водите египтяните, техните колесници и конници. Мойсей простря ръката си над морето и при настъпването на утрото морето се върна на мястото си, а египтяните бягаха срещу него. Така Господ вкара египтяните всред морето. Водата се върна и потопи колесниците и конниците на цялата фараонова войска,
които се бяха втурнали след тях в морето. От тях не остана нито един жив. А израелтяните преминаха по сухата земя посред морето, докато водите стояха отдясно и отляво като стена. Така в този ден Господ избави израелтяните от бойната сила на египтяните. Израелтяните видяха египтяните да лежат мъртви по морския бряг. Когато израелтяните видяха, че Господ извърши чудното дело над египтяните, народът изпита страхопочитание пред Господа. Той повярва на Господа и на неговия служител Мойсей.